Здравейте, аз съм Люсиена Костова и както знаете съм кандидат за български депутат в Европейския парламент от гражданската листа на политическа партия Български възход, преференция номер 114. Част от регулацията на Европейския съюз е била насочена към това нашето розово масло да бъде включено в списъка на химическите съединения. България много е важно от тук нататъка да реши какво място ще заеме. Дали ще остане в политиката на федерализация и спускане решения от Брюксел, или ще застанем, както е достойно за нашата българска страна и за нашия български народ, в групата на тези партии, които отстояват националния суверенитет и държат да имат абсолютно решение свое, независимо за това, кое е изгодно за България и кое не е изгодно в общото европейско семейство.